Да. Кайче, чакай, аз ще поема. Ела тук, тата. Качва се пица. Тати, мати. Айде, разглеждаме сега. Сега сме в Венеция. В Венеция. Това е Венеция. Ah, buonissimi. Siete fortunati. Il tempo si è fermato. После пак ли ще минеме при всичко? Там ще слезнем при него. Да ли снимам? Да ли снимам? Noi fantasmi di Venezia ci godiamo il dolce sogno delle nostre vite. Chi siamo? Io non posso parlare per loro. Io sono il fantasma di Giacomo Casanova. Giacomo Casanova. Forse ci vedrete. Ego Casanova. Potrete aiutarci. О, казиното. Тати? Anche per i fantasmi c'è sempre un visitatore famoso da festeggiare. Fate finta di essere voi. Anch'io sono in questo momento. Sono un figlio Да, di luce. Sono solo. защото във вода. Mettetevi la maschera. Тати, какво каза? Венеция е във вода. Еми... Тати, няма да пипаш водата. Я вижте мощчето. Le cose perdute che ci fa prigionieri del male. Ciao Malotti, ti faccio una foto. Фото, усмихнете се! Що? Защото ни снимаха. Какво? Сега ще се видим къде са ни снимали. Там къде е чичкото? Не знам, ще видим. Където се слиза. Тати, какво това? Това са това е Венеция, тати. Някакви сгради в Венеция. Това е някакъв датчик за нещо. Camera, risvegliateci da questo incubo. Ora è il momento. Aiutateci voi, gridate tutti insieme e cacciate via da Venezia il veleno e il dolore. E noi torneremo a vivere. Torneremo ad essere vivi. Сега се връщаме ли?
Обикаляме и то като обикаляме ще се върнем до началото. И ще почнем от начало ли? Не, ще трябва да слизаме. О, това обаче колко добре ни дойде. Колко снимки пише, че са останали? 50% си изснимала. Мисълта ми е, че за делфинариума... А то тук наш колко за приеме? Ма то не може да се преценят. Mi è sempre piaciuto suonare. Tati, свали си очилата сега да гледаш по-хубаво, тати. Виж колко по-хубаво така. Adesso che il Я tempo виж è музиканта. e voi avete scacciato il male, avrete più tempo per ammirare la mia bella Venezia. Forse la festa del Redentore vi piacerà, visto che voi siete redentori. Значи аз до тати да ви снимам. Какво е? Това е голяма кула някаква, тати. В Венеция. Италия има ли столица? Да. Я? Рим. Тати, връщаме ли се? Да, тат, което е там свършваме. Тук има още едно фото, да знаете. Там. Сега ще гледаме на там и ще... Ау, я виж тук какво е красиво. Carpaccio, Alemagno, Esate. Я виж, тати. Виж това какво е красиво. Да. Alla Reggia. Я. Виж жабата. Гледай там, тати. Усмивка, зеле. Що има? Ей, защо свършва? Направо май се свърши. Има още. Нинка, той се въртат в кръг. Не сме тръгнали от тук, ама тук се слиза.